И здравейте, приятели от YouTube. Днеска ще снимам Frozen Craft. Първо снимах малко PvP, направих няколко на Warp, сега ще ви покажа Warp PvP. Ето, не знам какво. Набързо направим. И пещи Warp Shop. Тук те може да си оват и айтеми. Не са много скъпи работите. Къде шапичките хелват с 3 сърца. Също искам да ви покажа малко комбо, която направих. Ето я. Full set съм Breaking. Една стрела за full лъка. Full меч. Full брадва. 32 печена храна. 5 соса, 10 sugarcane, 10 netherware, 10 blizzard, 15 golden chain apple, 10 golden apple и един спайнер на blaze. Ето. Също ще има и 16 сакнати пошенки от ваш избор. Ето моят приятел така да направи. И някой от вас ще си избере 16 сакнати. Ето те влизат хора, дори без написано на IP-то. Те влизат. И нали, да се запишете, пишете запис. Пишете ми споделя, примерно как да бъде. Аз да примерно 4 скупи пише себе и после пише скупи, за да се запишете, пишете запис. Трябва да се абонирали за мен първо, да се лайкнете клипа, да се запишете запис и ми казва в игра и да сложите скайпа си там, за да се сложа с вас. Ето пак ви показвам, full set съм Breaking, една armor, full bradва, full mech, full work, 3 печена храна, 5 соса, 10 sugarcane, 10 netherware, blaze и така, 62 стакнати. Примерно ако си изберете стакнатите. Ето и стакнатите ще сложим. И така. Да виждаме другия епизод.